Здравейте! В момента е сезонът на най-вкусните гъби. Това са манатарките. Ето как изглеждат тези гъби. Панкова в Северните Родопи ги е набрал. Виждате колко е красиво и колко е вкусно. Който обаче не разбира от гъби, по-добре да не рискува, тъй като не е хубаво да създаваме излишна работа на хората в Пирогов, така или иначе си имат достатъчно. И ако не ви съберат гъби, така или иначе стойте си вкъщи, ще е облачно до края на денонощието. Валежите обаче от този момент нататък ще започнат да намаляват и да се ограничават предимно около планинските райони. Възможно е до края на денонощието все пак да прегърми в отделни части, предимно в най-западните краища на страната. А пък тук, там, в останалата част от страната, може да се покаже дори и слънцето в часовете до вечерта. Температурите няма да е студено след обед. От 20 към 25 градуса се очертава да бъдат стойностите. Утре термометрите ще показват сходни стойности в часовете след обед. Утре обаче денят ще е много по-различен. В Централна и в Източна България ще е слънчево време с рехава висока облачност, докато в Западна България отново ще има условия за малко по-мощни гръмотевични процеси, които винаги в часовете след обед носят риски от градушки. Температурите може да ги погледнете до към 27 градуса в обичайно по-топлите части на страната. Ако сте някъде по планината, бъдете особено внимателни с гръмотевичните бури, тъй като в планината са много по-силни и много по-опасни. Не стойте на открити била, тъй като там мълниите общо взето удрят най-често. Температурите в планинските масиви днес след обед ще са от 10 до 15 градуса, утре общо взето от 11 до към 17-18. Излишно е да казвам, че ще има валежи и през двата дни, особено в масивите на Западна България. Цялата седмица на абитуриентските балове ще им върви по вода на абитуриентите общо взето. До вторник, дори може би до сряда, валежите ще са на повече места в Западна България, следобедни, краткотрайни, интензивни, с гръмотевици. Около средата на този период ще вали на много места в България, отново с предпоставки за гръмотевични процеси и за градушки. Към края на периода отново валежите ще станат по-локални и на по-малко места. Температурите прави впечатление, че около средата на седмицата се повишават до към 27-28 градуса в обичайно топлите части на България, докато след това леко пък се понижават към края на този период. Такова ще е времето.